Чувствам се изключително благодарен и щастлив след победите ми на Европейската купа по кикбокс. Без неизмеримата подкрепа и труда на моя треньор и отбор нямаше да мога да достигна този успех. Техният усърден труд и вяра в мен ме подтикнаха да преодолея всички предизвикателства по пътя към успеха. Те са моето вдъхновение и ми помогнаха да се превърна в по-добър спортист и човек.